Детска градина 10 светлина започва работа по проект да се храним разумно, който е част от екоучилище и национално движение Синфлаг, финансиран от Европейския съюз. Проектът обхваща пряко над 550 учебни заведения от 9 държави, а Старозагорската забавачка е една от само двете детски градини в Южна България, които са включени в него. Детска градина Светлина работи с Синфлаг, това е българско движение, което основната му дейност е свързана с екологичното възпитание на децата от детските градини от 2015 година. И тази година се включихме в една от програмите на това движение, което е свързано именно по програма за да се храним разумно. Това е проект, който цели да събуди у децата, у родителите именно това, тази идея, че е много необходимо да се храним разумно и храната е много важна, защото тя гради нашето тяло. Тялото е част от Вселената. И това се извършва, разбира се, по подобаващ начин, характерен за възрастта на децата. В никакъв случай не е свързана само с лекции и теории. Менюто, което ползват децата, е подходящо, но идеята не е да го променяме. Да се храним разумно насърчава и подкрепя учителите да работят по темата за отговорно и разумно консумиране на храна, развива критичното мислене от децата, повишава осведомеността на родителите и обществото относно глобалното въздействие и ежедневните ни избори. Да обърнем внимание на пътят, който пътува нашата храна, докато стигне до нас, на прекомерната консумация на месо, а месото, производството на месо е един от най-големите замърсители на планетата, на планетата Земя. Другото, което е важно, да се подбира за момента сезонна храна, която расте тук по нашите географски ширини, за да може да се извлече от нея най-полезните и съставки, защото се знаем кога са най-вкусни плодовете, когато са откъснати от дървото. Хранете се с непреработени храни, без палмово масло, спрете пилеенето на храна, да запазим разнообразието в градината, са други съвети. Дали родителите ще приветстват идеите за разумно хранене? Идеята, която е зародена в самия проект, е много предизвикателна и именно родителите са тези, които ни партнират винаги във всички проекти. Разбира се, че очакваме от тях, както винаги са се отзовавали на всички наши инициативи. Символ на проекта е специален герой. Това е господин Хамстер. Има голямо семейство. Ето това е госпожа Хамстер с децата и господин Хамстер, който си похапва сиренце, но те обичат много и плодове и зеленчуци. Ето тук са техните храни, с които обичат да се хранят, но тяхната къща им е станала прекалено малка и господин Хамстер идва на гости при нас, за да разбере дали нашата градина е подходяща за неговото семейство и да дойде тук при нас, да си живеем заедно. Сред събитията, които предстоят, са посещение в истинска ферма, въпреки че в двора на градината има мини-стопанство. Предвижда се изготвяне на готварска книга. Родителите ще попълват анкетни карти, свързани с храненето, а за децата остава да кажат добре дошъл на господин Хамстер. По-късно днес родителите бяха запознати с целите и задачите на проекта, както и с очакваните резултати. Проектът ще обхване децата от втора група, а общият брой на посещаващите забавачката е 210.